Така, здравейте, приятели! Това е Бела. Здрасти, Бела! Сега ще се опитаме да ви покажем, даже няма да се опитваме, направо ще ви го покажем, как се правят, как реално да си го вдигнете този мотор, възможно най-лесно, с най-малко усилия, като използваме съединителя. По някое време, като свикнем със съединителя след някой друг опит, ще ви обясня как да използвате и задната спирачка, когато го повдигнете повече. Готови ли сме? Тръгваме! Сега! За да си вдигнем мотора, трябва да използваме газта и съединителя в приятна синхронизация. Ето така. И пак. До момента, в който не се чувствате много спокойни с това повдигане, което тук що ви показах, още веднъж, да се опитвате да тръгвате на по-високо да вдигате мотора, или за по-дълго, или за кантари и прекантари. Първо трябва да станете уверени в себе си, че всеки път може да правите едно и също нещо. Ето това, максимум, ето го, 35 км в час. Това е максимума и аз го свалям мотора, защото после няма нужда преди да съм усвоил по-важните неща. Сега как става в момента с натискането на задната спирачка? Трябва да вдигнем мотора достатъчно високо, че той да тръгне леко назад, да се обръща, за да натиснем спирачката и мотора просто да се върне където искаме ние и да продължим. Показвам го сега, само да наместя тук контролите. За това става въпрос. Мотора тръгва да върви по-назад, отколкото на мене ми трябва, и натискам спирачката леко с крака и така, и той се връща. Пак. За това става въпрос. С спирачката почвате да си играете с моторчето, къде искате да се намира, колко високо, колко продължително искате реално да карате на задна гума. Сега пак ще ви я покажа как се натиска. Дигате, заставате на кантар и когато мотора леко тръгне назад, я натискате. Бела, дай да спреме всичко за момент. Натискане на спирачката на задна гума. Като вдигнете мотора достатъчно високо, че той да има един момент, в който леко да тръгва назад, тогава трябва много чувствително да докоснете спирачката, за да си го върнете там, където на вас ви е удобно. Показвам. За това става въпрос. Виждате, че аз мотора си го докарвам до положението, в което да ми е така, че мотора да не вдига оборотите, да не вдига скоростта, за да се задържи там, където ще мога да продължа да си го лашкам напред-назад. Видяхте движението как е много тънко, много леко. Сега, за тези, които са по-професионалисти, естествено, мога да го прекантарим и да си го караме само на задна спирачка с натиснат съединител. Ще демонстрирам, но мисля, че по-напред ще го обсъждаме това. Сега само ще покажа. За това става въпрос. Това е когато си го прекантарвате мотора и примерно решите, че искате да намаляте от 50, 60 до 20, до 30, до 0, доколкото ви е удобно.